аз сме започнали с нашата презентация с политиките, които програмата преследва. И които са така добро олицетворение на това как трябва да се намери начин сложните неща да се обръщат на много прост език, защото ние виждаме следващата. Така, не знам, мен ми беше доста трудно, докато разбера всъщност какво трябва да правим в новия програмен период. Сега не знам това как трябва да се обяснява някъде навън, но проблема, който ние виждаме, където вероятно медиите със сигурност ще трябва да помогнат, това важи въобще за всякакви инвестиции в транспорта, че ние от една страна се люшкаме между някакви крайности. Значи, първо всички искаме някакви железници с 200 км в час и 6 лентови магистрали, без въобще да се запитаме това колко струва, как се прави и как се поддържа. Първо. И второ, почваме да се оплакваме, че в някои части на страната няма такива, пък демографската криза отдавна е минала и заминала. И понеже ние имахме преди няколко дни комитет и водихме подобни дискусии, вероятно трябва да си обърнем повече, нали, с ресурса, който имат и медиите, и на местно ниво, нали, някои неща да бъдат обяснени, че има неща, които могат да станат, но има и неща, които не могат да станат. От гледна точка на транспортната програма и въобще на развитието на транспортната система, ние трябва да сме наясно, че каквото и да си говорим, колкото и да искаме да развием районите в северната част на страната, Иван да не ми се сърди, но основната транспортна връзка на България е тази между Турция и Централна Европа и тя минава през Южна България, каквото, нали, това не можем да го променим, нали, това съществува много преди Европейския съюз и така нататък. И когато почваме да пренасочваме някакви инвестиции на север, да, те са необходими, трябва да сме наясно, че все пак тук трябва да влезат някакъв друг източник на финансиране, който, нали, да компенсира липсата на тези европейски фондове, защото ние дори с комисията коментирахме защо се правило там едно проучване, съвсем безобидно. Нали? Но ние успяхме, сега нещо там може да, нали, да направите да го покажете, но един съвсем малка инвестиция от 3 милиона евро, която беше даже в първия програмен период до Пловдив в Тагара Тодор Каблешков, те успяха да дръпнат 40 000 тира, ги качиха на влак. 3 милиона евро беше европейското финансиране, 3 милиона евро дадаха НКЖИ. За ефекта не мога да ви го кажа там с въглероден диоксид или както се казва сега, нали, какъв е, но се получи. Обективно погледнато, тази линия вече трябва да се разширява, макар че сме я направили преди няколко години. И, нали, не е в Северна България, тук ще ми се разсърдат, нали, че няма тази концентрация, но има някакви реалности, които трябва да си мислят малко по-широко от гледна точка на програмите. Нататък, Ани. Да, одобриха на и ние бяхме там в първите редици на одобрените, за което благодарим на комисията. Сега, кое е новото, кое е старото и кое е новото? Следващия слайд. Следващия. Така, в железниците приоритет номер едно трябва да завършим участъка между Елин Пелин и гара Елин Пелин и гара Костенец. Започна се в този програмен период, 14-20, изключително сложен от техническа гледна точка проект с големи забавения, редица проблеми. Не искам да въз занимавам с това, но най-натоварената ЖП линия в страната с огромно влияние върху въобще трафика на товари дори в рамките на Европейския съюз. По отношение на София Перник Радомир и Карнобат Синдел, там по-скоро говорим за определени елементи от инфраструктурата, защото чак толкова средства нямаме, с които да инвестираме. Поели сме ангажимент, ако са на лице определени условия, да оправим връзката между Гюешево и тунела на Девебир, там липсващите 3 км от мрежата към Северна Македония и евентуално някакви участъци от Карнобат Синдел, затова те са на широко обхватната мрежа, но е връзка с Северна България. И другото, което е изключително ключово от всякаква гледна точка, най-вече от гледна точка на транзита на товари,
връзката от София, връзката София-Драгоман да се завърши и вече оттам да се върви към границата с Република Сърбия. Следващото. Така, ние си имаме един израз, който си го ползваме редовно, че се стараем нашите инвестиции да са логично продължение на това, което вече е започнало, а не да се лутаме във всички посоки. Така нататък. За пътищата те, така се получи и обикновено пътните проекти са в центъра на медийното внимание, обикновено в недобра светлина. Най-после трябва да завършим злополучната магистрала Струма в лот 3-2 през Кресненското дефиле. Обхода на Габрово, всъщност обхода си е там вече и си функционира, но неговото продължение това е тунела под връх Шипка, където също има определени смущения. И един проект, за който се надяваме, че ще най-после ще започне от автомагистралата от Русе в посока Велико Търново, най-малко да успеем да стигнем до връзката с магистрала Хемус. Като междувременно, понеже се говори за комплексност на инвестициите и така в момента имаме някакви сигнали от румънска страна, че те почват по-сериозно да гледат на втори мост в Русе и даже в момента се работят някои неща по темата, който, разбира се, този втори мост трябва да бъде вързан с тази нова магистрала, нали, за да може да се разтовари трафика, не да минава през центъра на Русия. След това знаете, че пътя до Бяла си е, от гледна точка на пътната безопасност, си е една трагедия. Там всеки ден четем за непрекъснати жертви. Нататък. Още. Така, за успяхме да се договорим с колегите от Европейската комисия малко да се разширят инвестициите в българските пристанища. Сега инвестициите в пристанищата имат един такъв нюанс. Те трябва наистина добре да се комуникира, защото те пристанищата са крайна бройка. Нали, сега и понеже тук се говори, нали, как средствата да стигнали до всички, ами няма как да стигнат до всички, защото те, нали, в смисъл няма как от примерно 4 или 5 ключови пристанища, които оперират в, на река Дунав и на Черно море, нали, да финансираме 10, за да се получи, за да стане някой щастлив. Напротив, тук концентрацията е от ключово значение, а между другото инвестициите в пристанищата имат така добър ефект от гледна точка на привличане на допълнителни частни инвестиции. За първи път в програмата за периода 2021-2027 година излизаме от тази рамка, която беше в първите два периода, да работим само с предефинирани проекти и с институционалните бенефициенти, като предвиждаме да направим две малки грантови схеми, както се казва с тази хубава българска дума, нали, за подпомагане на съществуващите интермодални оператори и за изграждане на зарядна инфраструктура за електромобили по ТЕНТ мрежата. Ето, вероятно, това ще е една от основните ни задачи за 2023 година. За първи път влизаме и в градската мобилност. Така, макар и с не много голяма инвестиция, но след една много сериозна дискусия с службите на комисията, те се съгласиха да се финансират ЖП връзките към летищата в Пловдив и Бургас, при условие, че тези връзки бъдат интегрирани в цялостната транспортна инфраструктура на града. Вече сме започнали някакви разговори с общините, за да може да го направим това по-бърз и по така без големи сътресения и затруднения за населението начин. Така че, както казах, остават си старите добре познати оператори на инфраструктурата като наши бенефициенти, плюс нали, операторите в пристанищата за обществен транспорт и интермодалните оператори, както и потенциалните компании, които биха изградили зарядната инфраструктура по край националната пътна мрежа. И с това приключвам. Благодаря.